Вървиш по улицата, не, вървим по улицата, още сме двамата. Слушаме музика и обсъждаме хората, колите и забързания градски живот. Заставаме на пешеходния светофар, заобиколени от скучни, посивели корпоративни роби, които 100% са сами дори в главите си, точно като те в момента. Хоп, зелено, тръгваме. Вървим загледани на някъде, когато усещаме, че някой ни бута. Обръщаме се по навик, за да проверим какво се случва. Виждаме едно момиче, с тъмна коса, хубави светли очи, лице в перфектна форма и още куп детайли, които се размиват, защото и двамата вече сме замечтани. Докато не се бяхме обърнали, бутането беше просто разминаване в забързания град. Сега вече го усещаме като сблъсък с айсберг. В ръката се забиват въображаеми игли, настъпва паника, червени пигменти избиват по кожата на лицето ни и не стига това ми и тя се усмихва, за да разкрие изящна усмивка и да каже извинявай, оправяйки косата си по най-симпатичния възможен начин. Не, не беше айсберг, беше като охапване от отровна змия, защото и двамата усещаме как тялото ни изтръпва и блокира. Единственото, което можем да направим, е да се усмихнем тъпо и да бъдем пометени от тълпата. И срещата приключва.